Кулоарите, Венеция Ангова от Продължаваме промяната, Демократична България ни очаква и към нея двата ключови въпроса за бюджета. Госпожо Ангова, разполагаме също с вас с ограничено време, така че ще се погрижите ли? Започвам с първия въпрос. Моля ви за блица отговор. 400 милиона лева искат синдикатите от вас. Започват срещи с парламентарно представените партии. Какво ще направите за синдикатите? Конкретно КНСБ настояват за това. Иначе на 14 декември излизат на протест. На първо време, здравейте, бих искала да споделя, че започнахме разговорите с синдикатите още в рамките на предходния бюджет и тогава се видя много ясно, че основният проблем не е наличието на средства повсеместно, а отваряне на ножицата и неравенствата във възнагражденията. Видя се, например, че в Българско национално радио възнагражденията са 800-900 лева, а на други места в администрацията и в бюджетните организации тя е много по-висока заплатата. И в тази връзка на първо време трябва да се обследва и да се види къде са тези големи диспропорции, така че възнаграждението да стане малко по-справедливо, преди да се подходи към повсеместно увеличаване на заплатите. Предвидени са над 350 милиона за увеличение на заплатите, ако не се лъжа, в централния бюджет и те следва да се разходят конкретно там, където има най-голяма нужда. Сега, пак не ми отговорихте на въпрос. Тоест, категорично не може да кажете дали ще подкрепите КНСБ в исканите тези 400 милиона лева. Докато не ви разкажат за кои сектори става въпрос. Първо, разбира се, трябва да се проведе конкретен диалог. Така генерализация не бива да се прави по никакъв начин. Все пак говорим за парите на данъкоплатците. И също така искам да споделя, че е редно да се стартира наистина от секторите, в които има най-големи диспропорции, където наистина е несправедливо възнаграждението. И плюс това има увеличение на съдебната система от 1 милиард. Ако съдебната система е склонна да намали своето увеличение, ние можем да го предложим и да се вземат от там средства. По отношение на критиките, които дойдоха към бюджета за 2024 година, конкретно от Димитър Радев, той заяви, че на практика бюджет 24 не помага за спада на инфлацията. Думите не са на кого да е, все пак на гуверньора на БНБ. Какъв е вашия коментар? На мен ми хареса, че господин Радев започна с положителните страни на бюджета и те са това, че имаме истинска капиталова програма, прозрачна и ясна, като страхотен старт на едно програмно бюджетиране. Разбира се, това предстои да се окомплектова и в политики. Питам ви конкретно, госпожо Ангова, за непозитивните неща по бюджета, защото за позитивните са по-скучните неща, много са хубави и добри. Смятам, обаче, да, обаче аз ви питам за негативните. Бюджета за 24-та, казва гуверньор на БНБ, не се справя с инфлацията. Не е предвидено да работи за спад на инфлацията. Как отговаряте на това? На първо време инфлацията спада и се очаква тя да бъде 4,8%, тъй че тук не бива да слагаме съмнение в хората, че инфлацията ще се повишава. Това е много важно да се каже ясно. Инфлацията ще бъде около 4,8%. На второ място, разбира се, БНБ са консервативна институция и това има задачата в общественото пространство. Нормално е те да изискват да има допълнителни буфери. Чухме предложението за 10%. Да, наистина би било хубаво в идеалния случай да имаме тези десетки милиарди, които да стоят за всеки случай. Но ние ги нямаме в момента, защото те трябва да бъдат разходени по политики и целесъобразно. Смятам, че след 5 до 10 години България би могла да процедира в стъпка, в такава посока, в която да има такъв буфер и да може наистина да имаме по-спокойни финанси, но това може да се случи първо, след като се разходват средствата ефикасно, второ, след като се намали сивата икономика, всеки трети лев е в сивата икономика и трето, когато наистина имаме възможност да планираме тези капиталови разходи, общините да имат капацитета да ги изпълняват и ние да имаме реална прогнозируемост. И още нещо. Как отговаряте на вашите колеги от опозицията, които казват, че няма да гласуват за този бюджет, чийто дълг да изплащат техните деца? Стои ли на масата разсъждаването върху риска от дългова криза, например, след години? Не, категорично не. Това са внушения, това са популистки изказвания. Дългът спрямо брутния вътрешен продукт е около 21-22%. Няма такова нещо. Смятам, че сме много далеч изобщо от темата за дългова криза. Това са политически опорки. И последно, академик Николай Денков остро разкритикува вчерашното заседание на Комисията по бюджет и финанси, на която депутатите отхвърлиха парите за здраве за до година и каза, че
това бламиране на този бюджет на практика буквално може да увреди здравето на населението? Аз чух двете основни критики, които отправиха част от парламентарните групи. Едната е за обществените поръчки и за прехвърлянето им от Министерство на здравеопазването в НЗОК. Ще подсетя колегите, че около 26,5% от средствата в здравето отиват за лекарства и ние сме предложили как те да бъдат оптимизирани и намалени. Господин Ангелов отлага разглеждането на този законопроект в Здравна комисия, тъй че смятам, че тук отново са политически ходове, които показват, че има и съгласие и несъгласие от страна на парламентарните групи към управлението, към бюджета, който се предлага и се опитват да прокарат собствения си интерес, който е да няма никаква промяна, което ние не сме съгласни с това. Благодаря ви, госпожо Ангова. Тепърва ще бъде интересно да проследим един път срещата ви с КНСБ, втори път да видим какво ще се случи малко по-напред във времето между първо и второ четене с конкретните предложения за промени на различните парламентарни групи и самата дискусия между вас, депутатите в пленарната зала. 11:03 минути точно, уважаеми зрители. Време е за новините и водещите теми от днешния